Then, този пети май, пети, това са ми краката, това са краката на другите, те не се виждат, ме ме боли главата. Аре, чао. What up? Сега Боби ще изяде два банана, не един, два. Толкова ли трябва да е трудно да изядеш два това банана? Са, не, това са доста, това е едно, това е много. И... А вие не сте яли от бананите или? Не, още не сме, смисъл ние затова взехме четири. Добре, трябва да е много да изям два банана, така ли? Да. Да. И ви спрай, защото става още тежко. Да. Това, дай ми спрайте тук. Е, го спрайте, бе. Не, просто му напълнято ние големите чашки, брат. Мама майката. Два банана... Кво беше? Два банана един след друг? Да, значи ми може да изядеш два банана един след друг. Две чашки. Две чашки спрайт. Два банана един след друг и две чашки спрайт. Аз тук що го разбрах, обаче... Да. Оу, оу, чай бе, това... Сифа и другата чаша догоре, парма. What up, другата чашка, давай го, чу го. Много заоригвам, братле. Йо, думай та чаша, брат. Някакво странно ми е. Ама не знам що. Принципно от бананите не ми е, защото аз ям супер много банани на ден. Обаче спрайт принципно не пие ми някакво странно. В смисъл пие още спрайт, брат. Принципно, ако не пи спрайта, мога да изяма кусък с четирите банана. Да. Спрайт не трябваше да така. За колко? За 3,54. Ецт гувна. Ецт гувна, братлите. Обелки от Бенери. Пойдеш! Това беше, да. Как се чувстваш, братли? Добре. И въобще я джада един банан и пия спрайта, аз съм на дървен малко. Гадно не? През близко потръща, ма става. Па. А там мента буквално имам 100 дена, разреши още пълна. Виж, това на изгустиралия, това супер експозив да сложиш пластмасова чашка в хладилника. Това е най-крайното! Това те не повръщам, се. Ха-ха! Няма ли го едно? А, това е. Че да снимим как плъска синематистът. Къде ще джъмпаш? Къде ще джъмпаш? Добре, дай. Добре, дай. Дай го снимим синематик. Добре, че сега ще го снимим синематик. Аре, дай. Дай се. Трябваше по-бързо, трябваше по-бързо да се раздвижа. Трябва, е така да бъде. Аро, да се пробвам от това крат, аз ще го скочи, ама сними как скачам. Е, аз ще го скочи. Чао, чак, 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 синематик. Само да тествам да видя леглото как е. Синематик. Леглото е идеално, братле. Нямам засилка. Ариус дух?
Don't be bitch, are? Йо, си голям кретен. Я настрем. Беше супер експлозив, човек. Беше супер експлозив. Не, някакво първоначално не ми изглежда трудно, обаче после самия таван, внимавай с тавана, заради тавана, човек. Сега ще удрят круша. Аре, бата. Това е супер експозив. Виждаме много експозив в момента. Това трябва да се задържи. Си майката. Е, сега ще го вкарам, бе. Направиш по-зем 10 години по-късно. Червеното вече по... Ева, червеното идва към нас. Червеното е добре. Ай, гай, това ще полети, майка. Просто да го бутна за еко нагоре, то полето. Тъпи си, пусни го, бе. Ева, полетяйте. Ей, браво. Мешниц, мангал. Продал 5 лева да пускат някакви турби на глава. Ева, червеното от дясно. Мангасар. А, макни ще. Е, дано се пука сега падна. Тихо е, чай. Няма. Скиви, това са някакви космически кораби. Я сега ще го касна. Сега сме в експозив асансьорчета. Добре, господа, сега ще е калпа. Забрати колана! Крича мой! Крича вече няма! Имаме си диагноза! Много секси поза! Дай, бейби! Ето гледай сега експозив! Титан! Още една врата! Автоматична лампа! Дами и господа, преди малко гледахме новия български филм, който се казва... Живи легенди. Живи легенди. А това е, да, истински Карамбов. Не ли така скаш? Карамбит. Карамбов, Карамбит. Гамбит, X-Men, 13 лева. Йо, тази дупка е по-голяма от... А, така. Сега. Иска главно да ви покажа как ще си направя сандвич. С... Карамбит. Не така. Карамбит. Сега, ако тук моят приятел дойде и снима. Аре бе! Фамроша, Калашников, Лов. Лов, му. Бата, димай сега на мен за кораш. Само това ми бе. Дон Бибич. Дон Бибич, Боби. Дон Бибич. Така. Чакай. Опа. Абате! Без размахване на този. Така. Ето така да правят нормалните хора. Гледай, погледни просто как съм застанал, бата, и как държа. Така, седно е по-турски, но... Така. Аре, мали. Сега. Оп. Лекичко маргарина. Е, да тураш тука. И почваш так. То разнася много хубаво. С карамбици мажем лайната. Бата, малям етапа, то разнася много хубаво. Аз и майката. Да се взема един такъв за нас. Полезната тракля, колко фили си намазваш? Това е първата врата. Също е третата. Не, е, да, ама... Всъщност. Ти си намазал. Се, да.
Аз не. Да си търся телефона, къде също той е във вас. Добре, едната фивика е килната. Сега другата фивика трябва да е килната. Оп, оп, де, аз ще си взема такъв нож, човек. Да, мазнето на Фили е много... Много мъжко нещо, господа, да виждаме. Йо, нямаме не само жена. Това. Нямаме си жена, бе. From Russia, Калашников, with love. Йо, не само. Йо, не само. Тия филии са най-безсмъртните филии, човек. Това е живото необикновен хляб. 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 А бял хляб. Бял хляб. Йо, хляб! Кой е лъжа разликата между хляб и бял хляб? Освен, че е бял. Нормалният хляб е бял. Има бял и черен хляб. Това е бял хляб. Йоу, трябва салфетка, брат. Между другото, не си взимайте такъв дезодорант. Ако имате черна тениска, просто не взимайте такъв дезодорант. И вчора е някаква салфетка, знаеш ли? Салфетка, ми отиди в Party Place Number 1. О, бата, не мога да зататваш най-крайната дискотека, че някакво влизаме и 5 човека на кръст. Да, търсим салфетка. Аре, това ще е отделен клип, бате, на Боби Дънчен клипта, това е салфетка клип. А, ето тук има салфетки. Това е слушно с пълзка. Нищо, Боби. Трябва... Виждаме Боби доктора, истинския Боби. Не е фалшивия. Не е фалшивия. Така, Гошо Марулата е на Боби на това таблета, не знаем защо. Не знаем защо. Нека видим колко е бавен, опа, твърде бавен е. Така, затвориме сега калякрата. На Боби му има нещо на очите. Да винаги къс стане колко часа. Той Боби има проблем с очите, майма не се знае. Се мине 12 часа, човек Боби се превише в някакъв вампир и почва да не вижда. Да, между другото. Дай, кой го е срезал тук? Ти ли го срезал тук, Крилто? Е, слушай се. Че да се вата, ама. Да, между другото, Боби след 12 часа става много странен. Почва да бяхме някакви пръстоти от сорта, че ще завладее света, някакви такива работи. И че е галако. Те не Боби вили ни мой галако. На таблета много му беше галако. Значи на кой също винаги му е галако? На кой? На майка ти! Между другото и сега се върнахме от лятно кино в Приморско. Йо, това го казах в началото. Верно ли? Легенди и това също. Да гледахме един... Това е много яко, това сигурно единствен и аз мислям български филм, някакси... А, има и други, има и други... Реклама на Pringles. Йо, това са най-яките чипсове. Това са единствените чипсове, дето мога да се не ядеш от тек чипсове. Това е истината, това са мата истина. Това е бат. Не си пъти ли нищо? Няма чипи, няма мипи, човек. Няма никой, няма... Особено мипи. Няма випи, човек. Изчисти ли... Що няма випи? Ножките изчистят. Е, това е топено сирене, е така се отваря за всеки идиот, да не знам как се отваря с топено сирене, като е на Иво. Опа, окей. Е, той е залепнал, ала бала, нали, не правя професионално хот доци бургери или нещо. Не, знаеш, че може да е развалено вече. Ти си развален. Е. Как ще е развалено, бе, бата? Добре си. Да, вече снимаме от 6 минути, във вече е 8 гигабайта. Найс. Трябва, човек, това е Приморско, брат, и някакво такова днеска на концерта. А как е за концерта, брат? Да, отиваме, значи това ще стана супер експлозив. Не се води концерта на някакво такова сцените, брат. Това беше много тъп. Смисъл, пускаха някакви такива стабилни, ама някакси намески като цяло. Да, експлозив сме като цяло. Това беше, даваха кенчета, защото нали са Кока-Кола. Има някакви прости от сорта на поздрави ги с песен. Да, бате, сериозно. Чай, аз бъде, служи го на бъде. И гледаш, Боби такъв се намества най-отпред като първото лапе на 8 години, бате. Да, верно. То отпред е някакви такива 0-7 набори. Трябва ги зарегавам. Да, ама 0-7 набори. Между другото, който го изяде, ей това, му давам...
ключ за хотелската ни стая, след като си плати сметката. Така. Тя е в дъги. О! Що си удари главата? Що си удари главата в... Лап? Ай, вижте Иво къв е жалък, дай за мъж. Значи, бива да си жалък, ама да си жалък на Иво, да си жалък на Иво, да си сипеш мента в тази чашка стои тук от един ден от. Се бати жалкара. Това е вярно, аз не пия алкохол. Бати мазня, Руслан. Знаеш как с нощта размазахме, бате. И да, мисля да спираме сега в момента. Да, ти не ги спрати, защото майка ми гради. Окей, тук виждаме Боби се опитва си бърка в очото. Това не във бърка. А, между другото, покали сме им. Показвали сме им гледката. Да. Виждаме една прекрасна гледка. Бяло звукът, тук има трите знаци. Ще го покажем. А, така, тук е морето, както може да видите. Това не е морето. Там вълните долу. Тук се плискат вълните, така. Това тук между другото стои от буквално от първия ден. Даже от препървия ден. Това е уличката. Уша уличка, пълна стрелечка. Това е много експлозив уличка, която естествено я ползахме веднъж. Видяхме, че е много тъпа и не спряхме да експлозваме. Така, тази кола седи тук. Това е дума между другото. Да, това е наша си дума. Значи, не, дума означава разкритие. Да, също. И така, момчета и момичета. Това беше ден 8. Чак. Ден 5, брат. Да, ден 5 същата работа. Това е изгасия молека. Бате, не ти свети в очите. Бате, свети ми супер. Бате, не ми си това да видиш. Бате, няма си го видиш. Да, супер много ми свети. Помен, Иво. А? Това му било усетил в очите. Ето това. Това, бате. Това. Свети в очите. Ако Доги си отвори хладилник. Рекомна с Доги, ай чао.